сега най-актуалната колекция на AniWatch. 10 нови модела меки силиконови часовници в още по-ярки и красиви цветове. Цяла банда любими герои в меки силиконови форми. Изготина каишка. Hit to fit. Просто плесни каишката на ръката и тя се увива. Шляп, шляп, шляп. 10 нови меки силиконови часовници. AniWatch. Напълно в крак с времето. Готини са и само от Chipotoys.